Здравейте, хора! Както вече те разбрали от заглавието на клипчето, това ще бъде второто клипче за... Обаче ще снимам с тази рокля. Всъщност, да, това е рокля. И е малко по-леопардова. Да, смисъл. Като имах тен, беше ояка. Но би сега нямам тен още. Така, както вече сте разбрали от заглавието на клипчето, реших да ви покажа новите ми предвивки дрехи за месец юли. Да. И за да не се притеснявате, спокойната не съм гола. Очи съм си с роклята, просто я махнах тези неща. Тук. И да. Сега съм по-щастлива. Започвам с едни дънки, които си поръчах от бутик за аз. И всъщност това е един онлайн сайт във Facebook, може да намерите. Запазни заради вас упаковката или просто защото за вас пише цената и да. Получени на 4 на 4 юли. 31 лева, 25 лева струва дънките, 6,21 струва доставката ми и да. Сега ще покажа, много са яки, много са готини, обожавам тези дънки, може би в месеца вече два пъти, три пъти си купувам, което за мен си жив рекорд, защото аз много го харесвам. Ето ги. Те имат такива тиранти. Мрежичка. Те имат отпред класическа, хубава, приятна мрежа по... Да, имат ето такива тиранти, джобчета, камъчета имат, ципци имат и много як. Купче, оплице. И отзад също така имат камъни. Ето още са си нови, не съм ги обличала. Защо не съм ги обличала, за да ви ги покажа ли? Не съм ги обличала, защото нямам време. Просто защото са супер готини и яки. Те са размер M, аз нося S, но просто те не се отговарят, така че да, така че ако решите да си ги поръчате, защото бяха на една уникална промоция от 35 лева на 25 лева, като може да ги вземете самите тях за 20 лева, ако искате без тиранки. И да, много са приятни, много ми харесват и са супер яки. И са много яки, много ми харесват и са... приятни. Още нещо, още едни дънки, които мисля, че не съм ви показвала. Аз не помня вече какво съм ви показвала и какво не. Мисля, че тези дънки ви показах миналото клипче, така че дайте лайк, какво съм ви ги показала, защото мисля, че съм. Два чифта обикновени. Тези дори не са мои. Защо са? Оф, едно комплектче на Микки Маус. Да, бебе съм си още, дечко съм си. Просто е супер яко екипчето, малко така по... Да, огромно е. Тако. Ето го, отзад. А отзад, така. Супер са яки тези неща, не знам защо, много ме кефат. Те са едни готини обувки, ще си пасна много. Комплектчето струваш 15 лева или 20 лева. Забравих вече. От един магазин е купено размер S и познайте отзад какво има дупето на Микки Маус с малките му кръченца, големите му кръка, но него е детско и много яко и се го държа на сърчал. Последващите две по-обикновени неща са ето тази блузка, която пише Лондон на нея. Прорайт, друга ще е 6 лева или 7, не съм много, май 6. Фейбърът, много ми харесва, но още с такечето, много ми харесва, но е с такечето. Тя от магазин Кафенмен, турски магазин, това нещо. Да. И това е един много як подник, който си купих от VIP зоната, който всъщност очаквам още нови предвивки от VIP зоната.
Така че и от ДМ, и от VIP зоната ще има нови прививки. Пише Summer's Cocktail. Ето го. То е корал. Линдикъв. Има коктейлове. И пише Summer's Cocktail. Струваше 4 лева. Познайте какво. Много е хубав. Не съм го носила още. Много е хубав, но не съм го носила още. Имам още много неща. Този месец бях на сватба поканена и първо бях комица, после бях комица, после бях шафърка, после бях шафърка. Аз много се объркаха нещата, не бях шафърка. И познайте какво направих. Поръчах си рокля. Някакво, съм с един хубав сайт, който може би ще ви оставя долу в описанието. Ако не, казва се модни рокли, всякакви. Ето. Ето я, ето я. Бяла коприна се казва ръката. Надявам се. Ето това нещо се връзва ето тук. И седи супер яко. Има ето така тук. Бюст. Естествено без бюст къде сме. Ето тук. Ето тук нагоре е мрежичка. Ето това. А отзад също е една мрежа, която е супер яка, ето, бяло. Дигай. Отзад е по-дълго, пред по-къса. И не си мислете, че е прозрачна. Супер харесвам тези рокли, защото имат супер дебела и супер хубава подпада. Добре, окей. Така кажем, че аз не ме виждам, вие виждате ли? Да, вижда се малко, то не прозира, но поне не прозира като това нещо. Така че аз много ми харесва роклята. Струваше 50 лева, не е много скъпа изобщо дори, като аз си я поръча от сайта. А не съм си я купила, нали, да съм отишла и дрикнула сайта в магазина, но да, изключително ми харесва роклята. Изключително е хубава и да. Но трябва адски много да се пази, да не се изцапа, както аз съм направила ето тук. Просто беше адски яка сватба, най-яката сватба беше. Супер много се забавлявахме и беше супер яко, просто беше много яко. Да. Роклята е хубава, надявам се ми харесва клипчето, чао!